Дали има съдба? Въпрос, който всеки, поне веднъж живота си е задавал. Изборът съществува и той е в нас във всеки един момент от земния ни път. Можем да променим себе си, но можем да променим и бъдещето. В студиото е Стоян Табаков, терапевт по техника за емоционална свобода. Здравей, Стоян, сега очаквам да ни разкажеш какви чудеса може да направим в нашия живот с тази техника за емоционална свобода. Здравейте първо на вашите зрители и на вас. Това, което нали, искам да кажа е, че имаме нещо предопределено, което би трябвало да се случи в живота, но ние сме тези, които определяме по кой път да тръгнем. Има много пътища, по които можем да постигнем това, което искаме. Но трябва да намерим този, който е най-добър за нас. Било то най-краткия, ако вече съответно имаме някакви вътрешни борби, можем да изберем малко по-дълъг път, през който ние да се справим с тези наши притеснения, страхове, болка, гняв и прочие. Тоест има някакви ключови моменти, от които не може да избягаме. Тоест ако вървим някъде да ни блъсне кола на улицата, да не дава Господ, това може да е съдба, но всичко останало си е от нас зависи и ние може да го променяме. А ти от колко време се занимаваш с техника за емоционална свобода? Защото за зрителите ще бъде интересно, но тип в предварителния разговор ми каза, че си завършила УНСС, една много трудна специалност, прогнозиране и планиране. Направя една скоба, че аз съм завършила УНСС, пък ето сега се срещаме аз като водеща на такова предаване, ти като мой терапевт. Гост, ти като терапевт. Затова, какво точно представлява ТЕС? ТЕС представлява много лесен метод. Наистина е много лесен. Това е метод за емоционална корекция. Чрез техника за емоционална свобода или накратко ние ще го казваме ТЕС, това е абревиатурата, ние повлияваме на негативните емоции, които усещаме всекидневно. Това, емоциите, които ние сме преживяли от миналото, още от най-ранна детска възраст и всичко това остава в нашето енергийно, нашето емоционално болково тяло. Говорим за негативните емоции. Цялата болка, целият този гняв, това е в нашето болково тяло. И то предопределя начина по който ние реагираме ежедневно. Когато ние сме били малтретирани като малки, пример, в бъдеще ние ще се страхуваме от една страна да предприемаме неща напред, нови стъпки, за това, че ще се страхуваме какво ще се случи, че може отново да живеем тази болка, която сме живели преди това. Ако пък от друга страна сме изпитвали огризения, че сме причинили лошо на някой друг, ние и в зависимост вече от убежденията на човека, които е възприел, по този начин в бъдеще даденият човек може да се самообвинява постоянно и да саботира себе си във всяка една ситуация, в която той би трябвало да осъществи успех. Как това ни вреди? Това ни вреди, че не можем да постигнем това, което искаме. Основната идея на всеки един човек е да бъде щастлив. Да може нали, да изживява своите дни приятно, изпълнен с веселие, с позитивни емоции. Когато човек по този начин има травми, неизчистени травми от миналото, говорим нали, съответно за емоционално, не за физически, тъй като... Да, просто трябва да ги изживее отново, да ги промени, да ги заличи от себе си. Да, като цяло той трябва да акцентира върху тях и то чрез техника за емоционална свобода, за да можем да намалиме тази сила на емоция. Много често нали, хората, които се свързват, аз провеждам терапевтични срещи, хората, които ме търсят, те казват, аз имам този проблем, но те не осъзнават какво стои зад този проблем. Говоря на пълно емоционално ниво. Тоест, аз изпитвам болка в коляното, но тази болка в коляното, тъй като това е физическо проявление, какво е довело до проявлението на тази болка? Всяко едно физическо проявление е дълбоко сдържана емоция. И тук, като казвам дълбоко сдържана, това означава с години. Потискана, непроявявана и можем да определим така, че ако образно разделиме тялото на човек на две части, имаме частта, която е над главата, това е нашият ум, нашето съзнание, което дава посоката, дава ежедневните мисли. Имаме и частта, която вече обхваща тялото, това е сърцето, нашите емоции. Когато има конфликт между тези две части, говорим за мисъл, и за чувства, тогава този конфликт се проявява в тялото. Тъй като ние изпитваме емоция, която емоция трябва да изразиме. Тук пример ще дам с гнева. В момента, в който ние изпитаме гняв, но ние знаем, че това е неправилно, примерно ние сме
вярващи хора, по този начин, нали, религията казва не трябва, обществото казва не трябва, трябва да обичаш другия, не трябва по този начин да постъпваш. И в този момент, в който тази емоция се срещне с умисълта, т.е. нали, възприемането на човек по какъв начин той да действа, той я задържа и я връща отново в тялото. Това как вече вреди върху тялото? И това задържане на емоциите. Разболяваме ли се от нея? Разболяваме се. В слабото място, в тялото, отива тази непроявена емоция, тъй като до голяма степен различните емоции имат различни органи, в които, нали, се проявяват. Говорим за страхът, винаги е в стомаха. Когато хората страдат от паникатаки, те много често имат свиване в стомаха. Страхът той е там. Да, притеснението и страхът. Да, ние сме го изживявали това, да, много често. Всеки един. Но при някои хора това е толкова силно, че просто усещат областта на корема свита. И по този начин трябва да се знае наистина за това, за което трябва да се работи, каква е емоцията. Трябва да се изчисти този конфликт. Но конфликта се изчиства много по-лесно и ние да повлияем върху емоцията, свързана с това убеждение, и вече в последствие самият човек започва да възприема света по по-различен начин. Възприемаме света като една мъгла, като една илюзия, тъй като това, което аз възприемам за света, може да е съвсем различно възприето от някой друг човек. Примерно, ако за мен светът е щастлив, изпълнен с много възможности, човекът, който е живял много травмиращо детство, за него това е свят, изпълнен с болка. Той постоянно ще мисли за тази болка, постоянно ще я усеща. Всеки един срещнат случайен поглед, нали, по тротуара, той може да го възприеме, че ме гледат, нали, аз не съм достатъчно добър, как изглеждам. Това са вече психични проблеми, а хората, когато идват при теб като терапевт да ги лекуваш, те ли ти посочват проблемите или ти в самия разговор разбираш за техните проблеми? Тоест, ти си психолог или... Те се наблюдават и откриват сами. Тук нека да разделиме, това не е психотерапия. Техника за емоционална свобода въздейства върху емоциите в тялото, а не върху умът. Тук говорим за емоционална терапия. А с какви тази... проблеми идват хората при теб? Паникатаки, депресии, с за подобряване на отношенията в семейството, съответно за привличане на парите в живота, така да го кажем най-модерното. Говорим тук и за физическо проявление на болка. И вече на база това какво те са преживяли в момента, в който е стартирало това проявление на болката, ние започваме да търсим емоцията. Може би като цяло, нали, това беше встъпителната част, в която, нали, да обясним за какво точно е тест. Нали, отново да повторим, това е уникална техника, която е много лесна за изпълнение. Потупваме по 9 точки по тялото, които лежат върху енергийните меридиани. Както в нашето тяло има вени, по които тече кръв, така ние имаме енергийни меридиани, по които тече енергия. Върху тези меридиани има над 670 точки, които се използват в акупресурата, акупунктурата, като цяло, нали, в китайската медицина, която е толкова древна, че няма смисъл да се съмняваме в нея. И западния свят започна все повече и повече да се уверява, че, нали, потупването по тези точки наистина въздейства и е много по-бърз начин ти да се справи със своите проблеми в ежедневието, отколкото, нали, да използваш някакви други алтернативни пътища. Човек може без лекарства да подобри живота си, да работи над себе си, нали, да кажем все пак и това, ако е така. Нека да сложим граница, че когато човек има сериозно заболяване, което изисква спешно въздействие чрез медикамент, да, той трябва да се подложи на това. Съвременната медицина спомага вече при много сериозно развито проявление на болестта да може да се овладее. Когато говорим за хронични проблеми или в зародиш, проблеми в зародиш, които трябва да се повлияят, тогава вече можем да използваме такъв холистичен метод като техника за емоционална свобода. И не може, нали, не може човек, който примерно е болен от рак и трябва да му се направи операция, той да възприеме, че практикувайки тест в рамките на един месец всичко ще премине. Да, ако не е застрашаващо живота и може да се изчака, може да се поработи върху емоцията, тъй като оздравяването на тялото трябва да бъде, да лежи на основата на любовта към себе си. Към това ние да не се виниме за случките. Най-често, нали, когато говорим за хората, които
имат рак, да кажем така, са болни от рак, при тях проблемът е в неизразяване на омразата към света. Това, което преди малко казах, те имат убеждение, че не трябва да изпитват омраза, но ние сме хора и изпитваме емоции. Те задържат тази омраза в себе си, те мразат другите хора, но не го показват. Те задържат емоциите в себе си. Всичко това повлиява тялото да започне да се мрази. И когато ние мразим тялото си, се проявява това развитие, нали, съответно на рак. Това е происхода на рак. Да не слагаме рамка, но в моята работа, когато съм работил с няколко човека, нали, за подобряване на тяхното емоционално състояние, тъй като техниката е, нали, във вида, в който я използваме в момента е от 1993 година. Така че това е един много нов метод, който все още се води експериментален. Но ми е интересно нещо друго, ако човек, да кажем, е болен от такава тежка болест. Той може ли заедно с лекарства, които естествено са необходими за неговото здраве, все пак медицината е напреднала много, да използва и такава техника за емоционална свобода, за да засили или да повярва? Задължително. Защото хората, които са болни, независимо каква е болестта, те имат нужда от емоционалната подкрепа. Това, че те не са сами. За това, че нещата могат да се случат. И тук вече можем да използваме техника за емоционална свобода, за да можем да премахнем тези съмнения, че човек може да се излекува. Да премахнем отчаянието, защото не се знае какво ще бъде развитието. Най-вече, нали, захванахме темата за рака. Нали, все още има хора, които умират от рак. При това положение човекът знае, че рано или късно, и то много по-рано, отколкото, нали, стандартно на всеки един от нас ни е предопределено, той ще си отиде. И тогава, загубвайки надеждата, той губи и себе си. А идеята е чрез техника за емоционална свобода ние точно да дадем надежда на човека да може да продължи тази борба. Да бъде позитивно настроен, да премахне тези вътрешни емоционални конфликти, които се пораждат, за да може чрез това нещо човекът да стъпи на тази основа, наречена любов. И от тук нататък, обичайки себе си, наистина обичайки себе си, тъй като, нали, сутрин да застанем пред огледалото и да кажем да, аз те обичам, и да усещаме конфликта в себе си, това по никакъв начин няма да ни повлияе позитивно. Да ни помогне. Тоест, да. Трябва да застанем, да изпитваме обич към нас, любов точно, към нас, към света, не да го казваме. Думите, нали, както преди малко казах, това е насоката. Това е проявлението на насоката, която ние искаме да си дадем. Но всичко идва ето от тази част, от емоцията, от това, което ние чувстваме. Ще преминем върху практиката на тест, но само една скоба, тъй като заговорихме и за рак, и за позитивно мислене. Джон Кехол в една от неговите лекции казваше, че са правили експерименти върху хора, които са болни от рак, да си представят визуално как унищожават раковите клетки, и това е имало резултат. Нали? Дали на бойното поле си представят раковите клетки, как ги убиват. Наистина, човек, съзнанието, може страшно много да повлияе върху болестта, когато, разбира се, си изследва и лекарствата. Точно така, аз имам личен пример в това отношение. Изпробвал съм същата тази техника, но говорим за висока температура и съответно за проявление на грип. Представих си точно като клетка, не да го кажа, да не го определяме като клетка, но лошите вирусчета, които са в нашето тяло, си ги представих като едни сладки медузи и съответно има като едни топченца, пък вече добрите клетки, които левкоцитите, които тръгват и изяждат тези медузки. И много по-бързо преминаха симптомите. Говориме, нали, и за усещане, некомфортно усещане, но техника за емоционална свобода също помага. И за това аз също съм го пробвал. И откакто, нали, повлиях върху желанието да се разболяваш, защото човек се разболява от грип, защото той желае. А не, защото принципно някой е кихнал срещу него. Да, това са вируси, които се разпространяват, но ние имаме енергийна защита, която предопределя дали ние да се заразиме или ние да не се заразиме. И когато ти ходиш на работа и си изморен, напрежението е толкова много и ти си казваш, имам нужда от почивка. Имам нужда от почивка. В момента, в който срещу тебе кихнат, ти в първи момент си казваш, аз мога да се разболея. За това, че той ми кихна. Следващия път, когато отново се случи, да, аз наистина мога да се разболея и мога и да не отида на работа. Ще имам дни, в които ще си почивам. И по този начин, когато ние изчистим това желание, вътрешната нужда,
говорим чрез техника за емоционална свобода, впоследствие дори да сме в среда, в която има достатъчно много вируси, много по-малка вероятността ние да се заразим. Казвам го от личен опит. Ай, човек, като дойде време за грипния сезон и като каже, сега какъв грип ще удари България. Точно. И то така привлича болестта към себе си, а и нещо, което ти каза... Той психологически позволява да се разболее. Той в момента, в който си помисли, той позволява на тялото си да се разболее. Това е възможен вариант на развитие на ситуацията. И щом е възможен, това означава, че ние сме го приели. Човешкото ни тяло се самовъзстановява. Т.е. като се порежем, не правим нищо. Това е нашето тяло. Практикува. Как се практикува ТЕС? Винаги започваме с това ние да влезем в емоцията, която трябва да изчистим или в състоянието, което трябва да преодолеем. Ако говорим, нека да възприемем, че в момента трябва да изчистим страх, който изпитваме. Било то страх към куче. Първото нещо е да си представим, че пред нас има куче. И това куче изглежда по начин, по който да се породи този страх в нас. Но винаги трябва да бъдем готови да понесем това, пред което се изправяме. Тоест, ако смятаме, че прекалено много ние ще изпитаме страх от дадената ситуация, можем да си представим, че тя се случва малко по-далече от нас. Но първата стъпка е винаги ние да влезем в ситуацията, която трябва да изчистим, за да зародиме в себе си емоцията, върху която трябва да работим. Това става чрез представяне на дадената ситуация, в която се намираме. Срещаме се със страха си. Било то със страха си, със ситуацията, в която изпитваме вина или с човека, на който сме гневни. Втората стъпка, това е вече казване на казване на декларацията. Декларацията са три изречения, чрез които ние заявяваме пред себе си, че изпитваме този страх, изпитваме тази вина, изпитваме тази емоция, но това нещо ние го приемаме. Най-често ние завършваме с дадената декларативна част с утвърждението аз напълно и безрезервно обичам и приемам себе си. Тоест, декларацията е изречение, което започва с въпреки че аз се страхувам, аз напълно и безрезервно се обичам и се приемам. Въпреки че аз изпитвам този гняв в себе си, аз се приемам такъв, какъвто съм. Казваме едно и също изречение три пъти, за да можем ние по този начин да застанем пред проблема, който трябва да изчистим. Следващата стъпка е оценка. Оценката на емоцията, която ние трябва да преодолеем. Оценката става от 0 до 10. 0-та е този страх, тази емоция не съществува в мене. Десетката е аз много изпитвам тази емоция. В смисъл, тази емоция е толкова интензивна в мене, че аз не мога да се контролирам. Да. След като първата стъпка влязахме в емоцията, възстановихме я в нас, втората стъпка казваме каква е декларацията. Заявяваме декларацията пред себе си, за това, че независимо какво чувстваме, ние се обичаме и се приемаме. Третата стъпка е оценката. Тази оценка ни позволява ние в процеса на работа с техниката да можем да знаем дали тя се намалява или дали се увеличава. Има случаи, в които тя се качва с няколко степени нагоре, но след това ние сами да наблюдаваме тази промяна. Винаги трябва, да. Тъй като спираме да работим с дадената емоция, когато тя достигне степен 0. Тоест, в нашето тяло ние не я изпитваме. Може на вашите зрители да изглежда малко странно, но наистина след определен период от време практикуване на ТЕС, емоцията изчезва. Споменът го има, независимо колко интензивно е наситен този спомен, след това той е като просто един пожълтял вестник. Ние знаем, че то се е случило, но ние не изпитваме емоция към него и се чувстваме спокойни. Вече след като сме направили оценката, започваме да потупваме по точките по тялото. Тези точки, както казах, лежат върху енергийните меридиани. Така, къде са те по тялото? Значи, в частта, в която ние казваме декларацията, ние се потупваме върху карате точката. Карате точката е нулевата, първата точка, която с нея стартираме. Тя се казва единствено и само в началото. След това работим единствено и само с точките, които се намират върху останалата част по тялото. След като кажем три пъти изречението в декоративната част, минаваме. Първата точка се намира в вътрешната част на веждата. Тя точно така се и казва. Точка вътрешна част на веждата. Потупва се с два пръста или съответно с три, като акцентът спада върху средния.
всеки един човек може по различен начин да го потупва. Важно е дадения, нали, да се чувства комфортно. Втората точка се намира отстрани на окото, където е пачият крак. Потупваме отново с 3 или с 2 пръста. Третата точка се намира 2 см под зеницата. Има една кост, която се усеща, отново с 3 пръста, за да може да е сигурно, че, нали, потупваме точно върху дадената точка. Четвъртата точка е под носа. Тя също се потупва. С трите пръста. С трите пръста отново потупваме и брадичката. Намира се вътре в длъбнатината на дадената брадичка. Понякога, ако ни е трудно да достигне, може съвсем леко да изкараме, нали, съответно напред брадичката. Следващата точка е ключица. Тя се намира, както имаме V-образната кост, 3 см по-надолу и 3 см в страни. Точките се намират точно ето тук. Но, за да бъде много по-лесно на хората, и в моята практика съм установил, че когато обясня на хората, че все пак потупваме с ръката, когато използваме нашата V-образна форма на ръката и потупваме в тази част, нали, е много по-лесно и ние сме сигурни, че обхващаме и двете части. Така да го направим заедно. Да. Микрофона в момента малко, нали, съответно пречи, но се намира малко по-нагоре. Точно тази V-образна част на пръстите трябва да съвпада с V-образната част, която е тук на коста. И точката се казва ключица. Ключицата е точно ето тази част тук. И се потупваме. Следващата точка е подмишницата. Намира се на 10 см подмишницата. Потупваме с цяла ръка. И последната точка от съкратената версия е върха на главата. Последната точка е отгоре на главата. Точка отгоре. След това отново продължаваме с вътрешна страна. Колко на веждата. Колко повторения да правим? Докато емоцията не спадне до нула. Колко време отнема това? В зависимост от силата на емоцията. Има емоции, които, нали, спадат за 5 минути, има и емоции, с които работим 1 час. Твоята практика за колко време хората постигат резултати? Имаш ли наблюдения? Най-пресният ми случай е в рамките на 4 срещи. Изчистихме паникатака. Паникатака, която човек има от 5 години. Но, говорим, това са, нали, различни случаи. Аз работя с различни хора. Зададения проблем на всеки един човек стои, нали, набор от много емоции, много случки, много преживявания. И дадения проблем, нали, когато кажем да, аз имам този проблем, той човекът казва, да, аз имам този проблем, но аз целият мой живот стои зад този проблем. И ние трябва да търсиме тези емоции в неговия живот, които са причина да се прояви този проблем. Тук, нали, не говоря само върху емоции, не говорим само върху омразите към даден човек. Ние можем да мразим, примерно, баща си или майка си, но защо ги мразим? За това, че са ни били, за това, че са ни малтретирали, за това, че нали, не са ни давали сили, когато сме били малки, сме имали нужда от това. И това може да е продължавало 10, 20, 30, 50 години. Да. И не можем, нали, генерално да кажем да, в рамките на 80 минути терапевтична среща, ние това, което ще направим, ще го изчистим. Ние ще намалиме, но то не се знае след това какво ще излезе друго. Може би, ако се подхранва постоянно и ако всеки проблем се работи върху него, човек наистина това е пътят да стигне до щастлив живот. Постоянството, акцентът вглеждане в себе си, за това, че ние трябва да сме наясно, че ние сме центъра на света, на нашия свят. Нали? Понякога много така егоцентрично звучат думите, ти си центърът на този свят, на тази вселена. Да, то е наистина така. Когато то е човек, така, човек през себе си определя света. Нас ако ни няма, нашият свят няма да го има. По същия начин, когато човек, нали, живее, светът се върти около него. Той възприема това, тази част от света, която е обвързана с него. Така че винаги ние трябва да се вглеждаме в себе си, да търсим своите причини за проблемите. И най-вече, нали, да търсим и емоционалните, защото в живота нещата се повтарят, докато ние не си научим урок. Обичам, нали, да казвам, че първоначално съдбата с една малка снежна топка ни удара, за да можем да се усетим, но може да достигне до лавина, в която, нали, ние, ако сме толкова слепи да видим проблема
и да можем да вземем решение, да го преодолеем, най-накрая този проблем ще се стовари наистина върху нас, за да може ние да си кажем, да, ето пред нас, аз го виждам. Упражнението, което ще направим, се нарича преодоляване на ограниченото дишане. Когато човек е подложен на постоянния стрес, когато ние сме част от това забързано ежедневие, ние забравяме да дишаме, нали, дълбоко. Тук не казвам пълноценно дишане с диафрагма, а тук говорим просто да дишаме. И сега, като част от цялата процедура, първоначално ние трябва да определиме колко ограничено е нашето дишане. Това става като първата стъпка е ние да направим нещо, чрез което ние да дадем оценката. В нашия случай ние ще поемем 3 пъти дълбоко въздух. Вече на третия път ние трябва да дадем оценка. Оценка на това колко е нашият капацитет на дихателния, нали, апарат. Добре, да започнем да го направим нагледно. Да, започваме, вдишваме. Издишваме. Втори път вдишваме дълбоко. Издишваме. И при третото вдишване даваме оценка. От 0 до 100 трябва да бъде тази оценка. Колко най-много ние можем да си поемем въздух. Да поемем въздух. Аз си давам оценка 80. Като опитах с диафрагмата да дишам. Да. Има хора, които казват 30, 40. Вече в зависимост от това колко, нали, натоварен е през деня дадения човек. Първата част я направихме. Направихме нещо, чрез което ние да зародиме било то емоция или усещане. Да, и втората стъпка направихме, т.е. оценката. Така. Третата стъпка е вече частта с декларацията. Покарате точката, потупваме. Само така. Добре. Точките са симетрични по тялото, така че както хората, които, нали, водещата им е лявата, могат да потупват дясната ръка. Добре. Ние стандартно, независимо коя ръка се потупва или коя точка по тялото, ако се намира от лявата страна, тя се намира на същото място и от дясната страна. И казваме декларацията. Тя се съдържа, нали, състои от 3 изречения. Въпреки това ограничено дишане, което имам, аз се обичам и се приемам напълно. Въпреки това ограничено дишане, което имам. Аз се обичам независимо от всичко. Аз позволявам. На моите бели дробове да се изпълнят максимално с въздух. Да, това е декларативната част. С нея спираме до тук и започваме да работим единствено и само с точките по останалата част на тялото. Тук това, което ще направим е, потупвайки по всяка една тест точка, ще първоначално ще вдишваме, след това ще издишваме и ще казваме проблемната ситуация, т.е. това ограничено дишане, което имам. Нека да стартираме. Вътрешна страна сега на веждата. Но какво казваме? Докато потупваме по точката, вдишваме, издишваме и казваме това ограничено дишане, което имам. Отстрани на окото. Тук. Не, съответно трябва да потупваш. Да, можеш да ме гледаш, нали, през цялото време. Винаги първоначално, когато работим с хората, трябва това да има визуален, да виждам визуален какво контакт. Става. Правиме същото в тази точка. Първоначално вдишваме. Издишваме и казваме това ограничено дишане, което имам. Минаваме на следващата точка под окото. Вдишваме. Издишваме и казваме това ограничено дишане, което имам. Под носа. Вдишваме. Издишваме. И казваме това ограничено дишане, което имам. През цялото време потупваме. Да. Брадичка, вдишваме. Издишваме и казваме това ограничено дишане, което имам. Ключицата. Не забравяме V-образната част. Да усещаме тук. Да размърдаме микрофоните. Да. Потупваме, да. Ще потупваме леко. Вдишваме. Издишваме. Това ограничено дишане, което имам. Подмишница. Вдишваме. Може да го правите от другата страна. Много по-лесно е. Вдишваме, издишваме, това ограничено дишане, което имам. Така. Върха на главата, последна точка.
Дишваме, издишваме. Това ограничено дишане, което има. Това ограничено дишане, което да. Имам. Да, малко сме като маймунки, наистина. Сигурно и така изглеждаме. Да, малко, малко смешно, наистина изглежда, но ефектът... ние в момента направихме една серия. Трябва да направим 2, 3, 4, 5 серии и да спрем. В зависимост от това как се чувстваме и колко често желаем да направим тази оценка, за да можем да оценим дали вашите 80% дихателна, нали, вместимост на белите дробове, дали са се увеличили на 90 или на 100. Много ти благодаря за това участие. Дано сме били полезни, дано хората се поинтересуват наистина как да променят живота си, наблюдават се и който иска може да разгледа твоя сайт, за да получи повече информация на него. Благодаря. Благодаря. До скоро.